Здравейте, аз съм Майкъл Георгиев и днес играем Лего Нинджаго. Така да ви свирам паричките. Малко по-напреднах там преди да започна този клип. Знам, че е много късно, просто съм много развълнувана за утре. Моя приятелка ще идва да спи с нас. Чакайте само да се отърва от страна. Кога трябва да съм взаим, бе. Добре. Айде. Като си толкова. Айде, бе. Не, бе. Не. Не чероки. Зик на чероки. Зик на чероки. Няма да го повтарям. Ми е много забавно. Този клип ще бъде кратък, защото все пак е нощ. И за това. Пак и повечето хора от вас спят. Така сега, което нощно. Надявам се този клип да ви е харесал. Ако е така, пишете в коментарите дърбъра и дърбъра. И чао, чао.